Здравейте! Включвам се с мотивиращи цитати, но не от Безовци, Гейтсове и други, а от българските забравени истории и тази книга, която ми препоръчаха лидерите. И днес отварям на един цитат: трябва да победим или да умрем. Друг избор няма. Генерал Владимир Вазов. Изключително нашите успешни предци са били много повече от тези, към които гледаме в момента, и затова е време да си припомним нашите корени, колкото е възможно. Така че, както се казва, умиране има, отърване няма. Колкото и да е трудно, колкото и да е тежко, трябва да се справим. Или просто да преминем през периода, да търсим помощ, да търсим решение, независимо за какво става въпрос. А ако имаш вътрешни тързания, проблеми или друго, можем да разберем как по-бързо да стигнеш до разрешението им. Заповядай на безплатна кратка среща с мен, за да видим с какво или дали мога да бъда полезна. До скоро!